От караваните отиваме към това какво време ни очаква. Ще разговаряме с Анастасия Стойчева. Здравейте! Здравейте! Да ви кажа честно, в края на месец април аз обичам да ходя с едни приятели на палатки на един много красив български плаж. В края на април и за 1 май се прибираме. Колко точно ще ни е студено? Сега, въпреки че е доста топло времето, температурите са много над климатичните норми. Следващата седмица предстои едно застудяване, даже няма да кажа захлаждане, а застудяване, тъй като в планините на около 1000 метра температурите ще са около и даже малко под нулата. Тази обстановка е с значително понижение на температурите. Тоест един много добре изразен студен атмосферен фронт ще донесе валежи през втората половина от седмицата, от сряда нататък, следващата седмица. Ако тази събота и неделя и в началото на следващата седмица температурите са високи, особено понеделник, вторник, най-топлите дни ще имаме температури около и над 30 градуса, в отделни равнинни райони до 33-34. Сутрешни също високи температури, 10-15 градуса, до 18-20, по Черноморското крайбрежие също високи температури. То от сряда нататък започва понижение. Отначало в Западна България, а към четвъртък-петък в цялата страна температурите от 28-33 градуса, максималните ще са в четвъртък-петък 15-20 градуса. Значи за уикенда, казвате, за уикенда казвате да сме усмихнати, щастливи, свободни, да обличаме късите гащи. Да, ще, много хубаво време наистина. Ще направим едно уточнение за съботния ден. В следобедните часове ще има развитие на купеста облачност и главно в отделни планински райони в Източна България също. Ще има краткотрайни валежи, ще прегърми също, но като цяло по-голямата част от съботния ден, а в неделя целият ден ще бъде предимно слънчево и с високи температури. Уикенда по къси гащи, от сряда вече с якета. Да, отново с якета. Изглежда, че втората половина на месеца, поне до 22-25, оставаме в циркулация, в която ще има чести валежи и температурите ще са по-ниски от климатичните норми, поне в периода 18-22. До края на месеца отново ще се повишат температурите, но като цяло една голяма част от втората половина на месеца ще бъде малко по-хладна и с повече валежи. Обаче, ако ви върна към първия ми въпрос, към 26-ти вече, то е трудно е да се правят дългосрочни прогнози. Знам, със сигурност знаем, че лятото ще бъде топло, зимата студено, през пролета, ясента междинно, но на 26 април, какво време очаквате? На 26-ти вероятността за валежи е по-малка. Така. Температурите ще се повишат след този по-студен период, следва период с повишение на температурите, но понеже питате за морето, нали ще ходите там? Аз съм извадила и една карта, която всеки ден се актуализира на нашата страница. Тя представлява анализ на температурата на морската повърхност, не само в района на Черно море, но и в Средиземноморието. Тоест можете много добре да погледнете какви са температурите на морската вода. Нашето Черноморие все още, въпреки че доскоро температурите бяха 8-9 градуса, с тези по-топли дни, които имахме, температурата на морската вода вече е 12-15 градуса. Доста по-ниска от температурата на морската вода по Средиземноморието, но това е съвсем обичайно за Черноморското ни крайбрежие. Тези по-ниски температури на морската вода поддържат и по-ниските температури по крайбрежието. Така че когато казваме, че в страната температурите в началото на следващата седмица ще са 28-33 градуса, по Черноморското крайбрежие ще са малко по-ниски там. Не могат да достигат толкова високи стойности заради по-ниската температура на морската вода. Иначе някакви сериозни отклонения очакват ли се от температурите в следващите седмици, дни? Това застудяване, за което говорите, то необичайно ли е? Или напротив, пролет е, нормално е да има такива разлики? Да, не е необичайно, но
с тези по-високи температури, които имаме преди това, това значително и рязко понижение на температурите ще ни върне малко към пролетните температури, към по-типичното за пролета, по-хладно време. Все пак трябва да кажем, че тези температури, които очакваме в периода 17-18 до 22, ще бъдат под климатичните норми, т.е. ще бъде по-студено. Ще има и вятър, няма да вали непрекъснато, вече влизаме в период, в който се развива купесто дъждовна облачност, от която има и грамотевични бури. Т.е. първия фронт, когато премине в сряда, четвъртък, тогава ще усетим точно тази голяма температурна разлика и по отношение на грамотевични бури, усилване на вятъра, има повишена вероятност за градушки и локални значителни количества. По-голяма е вероятността това да е в Югозападна и Южна България, но като цяло ще следим процеса, тъй като той е доста добре изразен, доста ще бъде свързан с много промени по отношение на времето, такова каквото сега е то и такова каквото ще бъде средата или втората половина на следващата седмица. Много ви благодаря. Желая ви хубав работен ден днес и на вас и на зрителите на Нова Нюз да се насладим на този уикенд, който се очертава да бъде с хубаво време, да му се порадваме, защото след това ни чакат студове. От мен това беше всичко за днес. В понеделник Лорен Джова ще бъде отново тук. Хубав уикенд!